Днес имам една много специална задача. Трябва да отрежа ногтите на Миро, което нямам представа дали ще се получи. Купихме една нова ножица, голяма. Преди бяхме купили нещо като електронна пиличка за ногти. Виждам, че той проявява интерес, но не знае какво е. Като разбере, че ще му реже ногтите, въобще няма да е толкова щастлив. Не е заядени Миро за рязане на ногти. Няма представа дали ще успее да го направя по простата причина, че той не седи мирно. Той преди сам си ги поддържаше. Първо го разхождахме сигурно много повече от сега. Сега все пак малко са по-намалени дългите разходки по две причини. Че аз не го разхождам толкова дълго, а само краси, а само наоколо. Освен това, Миро вече е малко деди и не може много да издържа на дълги разходки. Това тук е леглото на Миро, което виждате. И сега аз ще се помъча така да инсталирам камерата, че да запиша успешен или неуспешен опит, ще видим зарязане на ногти. Първо ще ги разгледам с лупата, защото нали знаете, че на животните ногтите, чакай миличък, имат вътре кръвоносен съд и трябва да не се отрязва това место, където е кръвоносния съд. Те неговите са толкова големи. Аз ще ви ги покажа отблизо. Вижте какви са. И аз сега трябва да ги отрежа. Мисля, че поне тук може би така една част, ако ми разреши, разбира се, сър Миро. Те такива са едни много странни. Ето тази е живата част тук. Но трябва и няколко милиметра над нея да се остави. Всичките са така. Той ако седеше мирно, нямаше да има никакъв проблем. Вече много се пързаля с тях и това трябва да го направя. Този даже нямам представа. Не мога да му видя живата част на този нокът. Той е като че ли няма много разстояние. Тук съвсем малко бих могла да отрежа, защото доколкото виждам, ето това, което е вътре, като жива част. Въобще е много сложна работа, нали виждате? Сега ще направя опит. Окей, дай да пробваме. Да пробвам на този нокът, който ми изглежда най-ясен. Чакай, майче, чакай, стой. Стой мирно, защото иначе се пързалиш в къщи по паркета и падаш. Миро, моля те. Иначе трябва да ходим на ветеринарен лекар да ти реже ногтите. Айде сега на задните крака да видим. Това ще бъде една дълга мъчителна дейност. Въобще не ми е ясно колко от този нокът може да се отрежи. Стой. Стой, душа. Не така деличкам сега да ти режа отдолу космите, нали? Просто малко ще пробвам да видя реже ли тая ножица. Реже. Но докъде мога да го отрежа? Стой, бе, пиленце. Така, после ще пусна тук прахосмукачката. Сега само да ми разреши да ги отрежа, ще е нещо голямо. Ей, още може би малко да се отреже. Да. Нямам представа докъде мога да го режа този нокът. Там се вижда вече като по-жива част. Чакай, майче. Този като че ли ми е по-ясно докъде може да се отрежи. Да. Чакай, душа. Стой.
Малко да поудрежиме ногтите, за да не са пързали. Стой, би, Миро. Стой, майче. Стой, стой, стой. Стой. Дай крачето, дай крачето назад. Стой, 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 стой. Стой, бе, маме, стой. Седна тук до тебе. Иначе трябва да ходим на чичо лекар да реже ногтите. Стой, стой, така стой с крачето. Преди ти си ги, сам си ги ръфаше с зъбки. Дай тук, сега маме ще отрежи ногтите. Стой, стой, миличък, стой. Отрязах само няколко ноката. Борбата беше много усилено жестока. Ще хапна един портокал за подсилване. Аз току-що се прибирам в къщи и веднага го разходих. Навън времето е много хубаво. Но този път не снимах от обичайната градина, където знаете, че в събота до нея аз имам урок. И обикновено се разхождам в нея. Но си казвам вече толкова пъти снимам от тая градина, че няма смисъл повече да се появява тя във видеята, поне в скорошно време. А, деди Миро стана сега. Отрязах по-малко от няколко ноката. Добре, че Миро има само 4 крака и че не трябва да се режат ногти примерно на 10 крака. Ви видяхте за какви ногти става въпрос и аз много се опасявам да не би като се дърпа той да отрежа повече и да стигне до кръвоносния съд. Преди той си ги поддържаше идеално сам. Просто си гризеше ногтите. Това му беше любимо занимание. Гризеше си ногтите, но имаше здрави зъби. А сега вече зъбите му не са здрави. Та трябва да се режат ногтите вече, защото започна да се подхлъзва. Ние тук сме наслагали допълнителни плоскости по стлане, за да не се пързаля. Но е опасно за него да се пързулне, нещо да се разчекне, да не може да стане. Ще ги отрежа. Полека, полека ще ги отрежа. Трябва търпение. Сега зареждам батерията на подвижната прахосмукачка, която е мобилна такава, че не ми се вади другата голямата и след малко като си почина ще изчистя, че аз тук рязах един нокът, там рязах друг нокът. Трябва да ги изчистя тези неща. И днеска, утре ще го гоня. Иначе ножицата е много хубава. Работи си много хубаво. Аз къде я оставих? Ние виждам къде я оставих. Някъде съм я сложила и съм забравила къде съм я сложила, защото в процеса като го гоних, някъде явно съм оставила. Това беше много важно, ножицата за ногти на Миро да е добра. Защото много разглеждах в интернет, имаше различни отзиви за различни ножици. Преобладаваха ножици за малки кучета и котки, ни на Рупи, на Томи не сме рязали ногтите. Когато съм пробвала, то е било голяма борба, след това пак израстваха, а като бяха отрязани, още повече ги точеха. Така че си карат с големите ногти. Но те могат да си ги свиват и ходят на лапички, докато кучетата не ги свиват. Той ходи с ногтите и се пързаля. Ще ги изрежа постепенно. За мен ми е такава голяма борба и като му режа отдолу на лапите космите, защото тези пък косми се цапат много, когато ходи навън на разходка. Но така като го къпя, тогава му изрязвам до някъде тези косми. Ноктите, аз може скоро пак да му направя една баня. Трябва да видя колко му е шампуана. Тогава все пак е в по-позиция заклещен в банята и не може много да бяга. Но милия се дърпа, мен ме е страх да не му изкълча крака, като почне да се дърпа. Така, това са неволите, когато имаш домашен любимец и не можеш да му обясниш. Моли ви се, господин Миро, сега ще ви направя маникюра. Стойте спокойно, ще го направя хубаво и после ще си ходите нормално. Какво да направиш като толкова е? Мозъкът е толкова. Вече се усеща пролетта, но няма много цъфнали дървета. Предполагам, че скоро ще започна да цъфтят, защото гледах графика на фестивалите за цветя, за цъфнали дръвчета, за цъфнали пролетни цветя. Те започват от скоро, от края на март. Но разбира се, в различни части на Южна Корея, първо в южната част, ще започнат за лалетата, за други пролетни цветя, храсти, които цъфтят. Има много. Ако ви е интересно, бих направила видео на тая тема. Аз смятам да направя видео точно на тази тема в канала, където е membership, нали, видеята, защото там ги свързвам, разбира се, и с думи на корейски език. Както съм споменавала много пъти в лайфовите, обикновено правя нещо като малка реклама.
Две са групите, в които показваме видеа. Първото ниво е просто като поддръжка на канала, някаква малка такса. Второто ниво сме го кръстили Кимбап. Първото се казва Рамион, защото са най-ефтини рамионите. В Кимбап нивото слагам уроците, които вървят от учебниците един след друг. Там нищо друго, освен граматика, уроци, думи, текстове, всичко е като, нали, постепенно. Докато второто видео, което качвам в седмицата, то е за Kimchi Members, които могат да гледат всички останали, нали, могат да гледат за Kimbap нивата и съответно допълнителното ниво, допълнителното видео, което правя, то започнах вече да го правя в форма запознаване повече с традициите в Корея, на интересни неща, които са в живота на корейците, като го свързвам с корейски думи. И сега съм запланувала едно видео точно на такава тема за фестивалите пролетните, свързани с пролетните цветя в Корея, като по този начин ще научим и на корейски имена на различни цветя, ще дам някои изречения, свързани с тези фестивали. Това ще бъде от към езиковата част. А иначе ще има много снимки, които са за фестивалите, обяснения, къде, какво, по коя дата и т.н. Ако има хора, които се интересуват не само от корейски език, но които се интересуват и една такава допълнителна информация, която вече ще бъде малко по-задълбочено представена по отношение на традиции, такива обяснения за фестивали, за неща, които за сега смятаме да не ги включваме толкова много в нашите влогове, тъй като влоговете, виждате, те стават като един сериал за нашия живот. Първоначалните ни видеа бяха доста свързани с определена тематика, говорихме по най-различни теми, тематични видеа. Сега една част дори от тези теми бих разглеждала отново, наново, с нов поглед, с нова информация, с много по-подробни неща, които ще показвам, снимки и, разбира се, от още няколко години допълнително престой в Корея и опитности и, разбира се, с думите, които ще добавям на корейски език. Така че, ако има хора, които ще се интересуват от всички тези неща, заповядайте, разгледайте нашия мембършип. Цените са съвсем скромни според мен за многото труд, което полагам за това, между другото, защото видеята, които правя, са около 30-40 минутни. Изискват доста голяма подготовка, за да мога да ги направя, защото, нали, аз не съм професионален преподавател по корейски език, нито съм кореец, за да ми е толкова лесно да го направя. Моята професия си е музикантска и това за мен е допълнително. Към хобито YouTube прибавя ми хоби още повече да уча за Корея и езика, което мен ми е много полезно и ме радва. Но искам да ви кажа, че това, което, нали, символично сме сложили за такса, ни помага примерно да си купувам консумативи за бялата дъска, нещата, които трябва допълнително да употребявам като пособия около преподаването, учебници, допълнителни материали, дори те, нали, не стига за това, но така или иначе като някаква малка помощ ни идва това допълнително подпомагане. И така, да продължава моят съботен ден, да видим какво друго ще добавя, за да ви покажа в моя влог този път. Прибирам се от църква. Времето е прекрасно и сега ще обърна камерата да ви покажа първо цвете, което виждам цъфново за тази година през пролетта. Ето го. Колко са красиви. Мисля, че това е чинтале, но все пак може би трябва да проверя, за да съм сигурна в това, което казвам. Мисля, че е чинтале кат. И пчеличките го наобикалят. Красота. И дръвчетата вече си пускат листенцата. Въобще пролетта идва наистина. Днеска е много топло времето. Въпреки, че имаше автобусче, това, което е от църквата до метрото, реших да не го вземам, защото ми се иска да походя пеша. Много е приятно времето и малко да се поразходя. Ето и още няколко цветчета пролетни. Мисля, че това е дряново дръвче. Цъфнало е и то. Не знае, може да ме поправите, ако не е дряново дръвче, но мисля, че са дрянови дръвчета тук. Ето и още цветенца. Пролетни цветенца, жълтички. Заваля дъжд. Аз приключих с моята работа и сега се прибирам вече. Отново ще отида при Ели и при Лия. Така че отивам сега към автобуса. Гледам си в краката. Че слизам по едни стълбички. Както виждате, и аз съм с чадър и хората са с чадър. Не е студено, обаче е някак си влажно, проникваща влагата в тялото ти през дрехите. В
валежи през пролетта. Лоло. Лоло ли има място там? Лоло е тук. Ето това е Лоло. Заю е Лоло. Днес съм при Лия пак. Ели отиде на работа. Когато се прибере, пък аз ще изляза. Ходихме на Пари Багет с Лия и с Ели. Хапнахме си и си пинахме по една напитка. Въобще си излизаме по женски. Не. Какво е това? Зай ли е тая? Пак се нареждаме пъзела. Любимото занимание. Човечето, то не се вижда хубаво от нея страна. Ето това е човечето. Любимата игра. Седнали на канапето. Може би, като дойде мами, ще се хапне обяд и Лия ще спинка малко. Това ще бъде дневният режим. Разходка имаше, кафененце, където тя си хапна малко кифличка. Тя много обича хлебни неща. Казвам, пам, пам. Пам ли хапна Лия? Мекичък пам. И след това ще има малко следобедно сънче. Да, това е. Овчицата. Времето днес не е като вчера. Вчера беше и слънчево, и хубаво, и топличко. Днеска не може да се каже, че е студено, разбира се, но е мрачно. И подухва вятър, не е за дълги разходки. Заради това ми се прибрахме в къща след кафенето, а Ели тръгна на работа. Прибирам се към къщи вече. Стана вечер. Не усетих кога стана вечер. С Ели и Лия времето направо лети. Сега отивам към спирката и се прибирам в къщи. Ще се видим вече в къщи, където ще ме чакат Краси, Миро и Рупи. Вече съм в къщи. Ето, с моите четири краки деца. А Краси все още учи. Сега ще ви покажа и него. Ето го, пива си чайче. Вече не свършвам, че стана късничко. Да, до късно учи. Защото ме питаха, че вече не се виждаш във видеята, в лайфове, в влогове. Но Краси е заед. Много е сложно това, което учат вече по-корейски в курса. И той трябва да има време да учи. Заради това често ние имаме с Ели заедно лайф. А пък му даваме възможност на дядо Краси да учи. Ето нашето голямо момче. Нещо и въодушевен. И са ме нападнали и двамата. Ох, остави брат си, Миро. Остави го. А пък той толкова... Ох, не дей така. Влизаш в кадър с неприлични пози. Не си изтрил май дупето, Рупи, а? Така, това е тази вечер. При нас, след малко ще си лягаме и утре ще бъде нов ден, нов късмет. Ох, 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 Миро, Миро. Миро. Рупи преди малко скубеше козината на Миро, но Миро някак си не му обръща внимание. Не знам защо го прави и друг път го прави. Той и то ми го правеше преди. Мисля, че заради състезание за внимание. Ето, той слезе, Миро, вече си само ти. Днеска всъщност е хем пълнолуние, хем лунно затъмнение и мисля, че това се отразява на нашите четири краки деца. Миро е разходен, Краси каза, че е нахранен, разходен и въпреки всичко трака с опашката по стената. Иска нещо. Не е ясно какво иска. Иска да лягаме всички. Да. Иска да лягаме вече и да настане тишина. Те си имат някакъв ритъм. Рупи.
лапички. Мама Ели ни я оставят дори в туалетната на спокойствие. Бабченце проверява къде е мама. Днеска ще имаме работа в село, така че с малко по-разнообразни кадри ще продължа. И дядо Краси ще дойде също по някое време, когато аз пък тръгна от тук. Лия се забавлява. Гледаме малко да отклоним вниманието, че мама ще тръгва. И заради това е пуснат телевизора, той не седи дълго време пуснат, само в сюблимни моменти, когато трябва да се отвлече вниманието. Време за почистване. Трябва да се почисти. Да, почисти, хубаво. Да. Почисти ли вече? И тук трябва да се почисти. Правих опити да заспиме, но нещо не се получи. Явно още трябва да поиграем. Мисля, че е време и да си хапне за обед. Скоро ще се върне Ели. И след това ще бъде приспиването. В село съм в момента и днеска наистина може да се каже, че е слънчев ден. Макар, че все още има някои облаци, но утре ще става все по-слънчево и все по-пролетно времето. Ето още малко слънчеви силски кадри. Е, има там някакъв облак, но все пак е добре. Намирам се в градината, където се намира нашата репетиционна зала на оркестъра ни. И отивам, за да участвам в едно свирене. И то на квартет. Но какво да се прави? Трябва да се започва да се работи. И то, такива предизвикателства са хубави. Аз вече свирих един път с участие на квартет, т.е. това е доста солово участие, разбирате, солово, тъй като челото е едно, има две цигулки и една виола. Но ще мине и това, смятам, че ще мине добре. Вече ръката ми става все по-добре и по-добре, смятам, че няма да има проблем. Идвам на време и сега отивам на репетиция. В 12 часа е репетицията, в 2 часа свиренето. Малко да си поспра и то ще бъде на открито. Заради това така съм се облякала по-дебеличко. Ето и с половерче. Ще заснимам доколкото мога, дано да мога да заснема малко от репетицията. С такъв мек кълъв никой не ходи на работа, който се занимава професионално с свирене на виолончело, но аз заради моята ръка все още не мога да нося тежки неща и не бива да ги нося. Заради това съм си с такъв кълъв, все едно, че съм любител челист. Той е лекичък, но не е толкова удобен като другия. Когато го сваляш от рамото си, като го качваш, той се килва на една страна, не може да става стабилно, когато чакаш в метрото. Вижте, цъфнала е дряна. Вече мога твърдо да кажа, че това си е дрян. Колко е красиво това магнолиево дърво. Отрупано и е много голямо. За съжаление, много бързо прицъфтяват цветовете на магнолията. Вижте, това вече е започнало от единия край. Щом започна да увяхват и стават кафеви листата им. Много красиви дървета. Вече съм в нашата репетиционна зала. Приготвили са ни места за репетиция. И ноти виждам, че са сложили.
Оказва се, че имаме проблем с цигуларката ни втората, защото е заболял крака и отишла преди 40 минути в болницата. И няма да имаме втора цигулка. Ей, такива неща се случват изневиделица понякога. И ще бъдем първа цигулка, чело, виола и пиано. Слава Богу, че има пиано. Ние сме всички руска команда, с изключение на мен, те ме причисляват към руската команда. И тук е моето другото чело, което седи тук въобще в оркестъра и не съм го вземала от много време. С него съм на репетиция, но сега си нося моя инструмент. И така. Ще репетираме след малко. Очаквам колегите да дойдат. Би трябвало вече да са тук, защото репетицията е в 12 часа. Сега е 12 без 5, но аз съм първа, както виждате. А ти е идва Боже, Кайо! Свирането мина. Аз се притеснявах да не ми е студено. Даже взех една резервна бяла плетена блузка в чантата си. А то беше толкова топло и толкова силно печеше слънцето, че беше за лятна шапка. И аз си взех даже на местото, където свирихме, тази шапка, но така и не я сложих, защото пък тя ще ми загрява главата. Не само, че няма да ме пази от слънцето, всъщност тя ще пази и ще ме загрява едновременно. Тръгвам си сега, вече към вкъщи, да си почивам. Общо взето имаше много деца, родители с деца. Нещата, които свирихме, бяха такива, че да могат и децата да се веселят на тях, тъй като това е Гранд парк детски, голям детски парк. И имаше даже и някои гатанки, които ако отгатнат им даваха подаръци. И аз си тръгвам сега от това приятно място. Не ми се разхожда с челото на гръб и заради това се отказах от разходката, въпреки че тук има едни стълбички, но надолу не може да се ходи май. Нещо са затворили. Има места, които още не са ремонтирани за пролет и лято. Сигурно сега ще трябва да ги оправят, защото там не може да се разхожда човек. Някакви заблатени места. Вижте каква следа има тук. Те нарочно са ги направили. Вижте, от тук е минал някакъв великан. Има и още една стъпка. Ето. Малко смятам да поседя на въздух и така да се прибера. Сълта е. Няма особена работа в момента вкъщи, така че мога да си разрешам малко почивка сред природата.